Абитуриентки от Велико Търново дефилираха по червения килим в града, облечени в народни носии. Още преди месеци те са отказали от бляскавите туалети и решили да изненадат всички с оригиналната си идея. Какво може да накара едно младо момиче да се откаже от блясъка и да облече народната носия? Затова разказва кореспондента ни Мирела Дончева. Преди година Ива заминала да учи във Виена. За абитуриентският си бал обаче решила да се завърне в България и да мине по червеният килим с съучениците си. Но облечена не спишна рокля, а народна носия. То трябваше, както всяка година, които завършват, да обсъдим с какви дрехи ще съм, с каква рокля и всичко както е поради си. Всъщност аз исках да се запиша на народни танци. И ми трябваше народна носия и трябваше да избера дали да си взема сега народна носия или рокля за бала. И просто реших, че защо да не съм с рокля. Тоест, роклята ми за бала да не е носия. Идеята й впечатлила и приятелката й Антонина, която дори не се замислила дали да избере скъпа бална рокля пред народната носия. Според нас няма смисъл да се харчат много пари за скъпи рокли и обувки и всякакви други аксесуари, като просто може да наблегнем на българското и да сме българи. Освен съучениците си обаче, двете момичета успяха да изненадат дори и семействата си. Най-впечатляваща беше реакцията на семейството. Семейството ви не знае? Ами, всъщност само, в моят случай, само майка ми знаеше, че съм с народна носия. След като безспорно възхити с визията си публиката на червеният килим във Велико Търново, Ива отново заминава във Виена, а Антонина се зарича да остане в България и да учи медицина. Забияйте новините, аз съм Мирела Дончева.